Здравейте хората! YouTube днеска снимам на Subway Surfers. Сега един мой приятел също снима с мене. Дида може да си открие таба къде. Заповеда ви. Ето трябва да цъкна. Как се скача? Как се играе, брат? С кои контролери се играе, бе? Ама как се скача? Бутона, като да държиш бутона и да дадеш нагоре. What the fuck, как да кликна? Да цъкаш. Цъкаш, бе. Да, окей, разбрах. Махни, бе, са восък заради тебе. Махни, бе, въска са заради тебе. Дъбъл тапа ми къде, бе? Какво нещо, като тап има ли, бе? Ето. What the fuck? Тап. Да, ето го. Агугугага, агугугага, агугугугугугага. Агугугага, агугугага, агугугугугугага. Леди Гага. Леди Гага. Леди Гага. Пропуснах магнита да взема. Да, той събира по-бързо парите. Ребо, аз не съм него аз ховерборд дали имам? Какво? Боснах се. Чито с мене са босна. Щи. Чакай, как да се отида? Да, хом. Мисион с шоп. Я да им кой да шопа. Ховерборд 150. Събирам за ховерборд. Вече? Охо. Някакъв да. Има един суперяк скин за 7000 коинс на някакъв там. С някаква маска така. Не си говорим. Я, бе. Защото явно се сейфал там, където си го гледал последно. Първата игра не се зачита, защото тя е... Аз забравих да скоча нагоре. Не ма би, бе! Ти така навежите. Не, просто горе така на един така има... Падарина. За кого си пусна ховерборд, бе? Знам, като цъкнеш два пъти с мишката става. Да. Взех си едни с бутушки, които ми скачат, с тях, които скачаш на високо. What the fuck? Клякай, бе! What the fuck? Ако няколко забеляза, видяхте ли какъв бък беше? Съдам, че не съм много добър, но просто да първ път я играете си игра. Виждал съм ама не съм играл. Да. Не съм тъжда също. Видях си човека на екрана. Как мога да е, как съм тук сега? Трябва да направя 1000 точки в един матч. Брат, имаш един бък. То знаеш какво прави там? The Immortal се казва. Извинете, той просто като горе не мисля много. Иначе, знаеш какво беше направил наша? И само блъска се и си пуска джетпак. И само трябва да виж как му лети играча, такъв блъснат, после е бяга блъснат. За какво спусна ховерборда? Аз си забравям, изгледайте хора, ама...
О, брат, хаверборда е супер як. Стига бе, брат, дразни. Охо, мистериозна кутия. Оп, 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 оп. О, боснах. Видях си играча. Много е сладичък. О, отключих някой радио, получих, сега ще пеем. Хуле. Чакай се. Крака ми. Ти мъже, той има женски аватар. 50. Да, он е там. Ето са на такова несъстоятие. 6 минути нещо. Има и такива закони. Абе, първа игра е най-як. Аре, още една игра. Аре, още един път ще пробягам като тъпчета. Аз се събирам пари. Аз смятам аз за него да събирам. Подарена съм босна. Тако за двойни точки. Той въобще как се... Да, той сетих се как се активира. Та право като вземеш, той сам се активира. Чакай да спра да бе ходят на другия канал. Move! Случайно, извинете, ако ще дело нещо. This again it's a McDonald's. Къде бе, ама? Това са бощаки дети. Не знам места. Благодаря, че гледахте, харесвайте, абонирайте се, коментирайте и до завинаги.